Гърмежи! Това ли беше? Това ли беше? Кай, че не. Кажи, че не. Браво е! Кажи. Нещо. Снимаме клипче. Още искаме да гърмите. Верно ли свърши? Верно ли приключи? Още. Искаме още. Искаме още. Искаме още. Хайде! Още. Последен изстрел. Последен изстрел. Там долу, каквото е там, яко там. Не е свършило! Не е свършило! Не се отказваме от клиповете, а качим! Искам някой с пистолет или с някаква Пистолет и пушка! Автомати! И това с какво е стреляне? С какво стреляме? Това беше пистолет. Това беше пистолет. Назад! Мазда! Не, поведе там. Чики-шики бом, чаран-чаран. Как правим? Бррр. Яко! Някой почна едно много яко нещо, ама свърши. Айде нашата Айде, част! нашия час! Дайте да ви видим! Дай да ви видим! Там много... Давай, снимай на там, излизай от терасата! Чики, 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 бум! Навсякъде бум! Някой страна. Еми, това беше. 10 минути гърмеш, 10 минути гърмеш. 12 минути гърмеш. Едно продължаване. Там се вижда. Ето и там не спира. Джек стига най-долу. По! Има още, нали? Еми, това беше, хора. Видеото. Смисъл, ако искате да качвам такива видеа, тази година е много весела. Честитна в нова година, вас. Празнувам Има още, не спира! Още! Не го виждам. Има още, идва! Още!